Игнорирайте прическата. Как сте? Добре ли сте? Нямам нищо важно за казване, но се включвам, за да ви покажа как ще ме виждате и чувате от тук нататък, тъй като снощи съпругът ми реши да се прибере с изненада. Ето това чудо DJI, с което на този етап не се разбираме на 100%, но вярвам, че отнема време. Малко е плашещо, следи абсолютно всяко едно мое движение. В момента се чувствам адски неловко, защото нямам представа дали микрофонът, който държа, въобще е включен. И ако не е включен, аз просто държа микрофона. Както и да е, ще се учим заедно с вас в движение. Прибрахме се от Валенсия. Сложих много малко кадри в началото на влогът и заедно с това искам да кажа шапка свалям на абсолютно всички travel влогари. Това е доста трудно. Аз тръгнах с амбициите да заснема малко повече, да разкажа какви са ни плановете, къде сме били, какво сме видели. Но планът ми приключи още на първия ден. Усетих, че постоянно се притеснявам дали съм заснела всичко по начина, по който съм го почувствала и видяла, дали ще мога да предам същата емоция, дали ще ви бъде интересно, същевременно обаче да снимам и за Инстаграм, ако е възможно. А обратно на това, идеята ни да отидем до Валенсия беше да си починем. Много набързо осъзнах, че наистина имам нужда от почивка и прибрах камера. Телефонът не, но камерата я прибрах. Така или иначе бяхме за доста кратко време, заради кофтите часове на полетите. Реално от 4 дни ние бяхме само 2 пълни. Разбира се, не можахме да видим всичко, но това е повод да се върнем пак. Искам да си закача микрофончето така, както всички. Абсурд. Имах силното желание да ви покажа как се оправям за събитието, как се гримирам и прочие, но както винаги, не както винаги, но често ми се случва да закъснявам, признавам си го. Просто не ми остана време да свърша цялото това нещо. Но кадрите, които видяхте, са от рождения ден на моята съдружничка, с която заедно движим Loft Studio. Тя реши да има малко по-различен рожден ден и много ми хареса... Да, всъщност това после ще ви го кажа. Реши да има малко по-различен рожден ден, тип отворени врати, абсолютно всеки беше добре дошъл. Цялото парти го направи с благотворителна цел, която благотворителност беше насочена към една инициатива, която помага на хора по време на след домашно насилие, предимно на жени, които са в тази ситуация. Колаборативно се включиха и много други готини бизнеси, и малки, и големи. Те подкрепиха идеята на Вики и мисля, че се получи просто страхотно. Срещнах се с много готини хора, запознах се с много нови хора. Аз съм доста интровертна личност и за мен всички тези събития и неща са голямо предизвикателство, но в случая се чувствам наистина много заредена. Дрес-кодът беше в бяло, абсолютно всички бяхме в бяло и се получи просто тотален разкош. Много се гордея, че в обкръжението си имам такива хора, които нямат нужда от нищо, но искат другите да имат, искат да дават на другите, да гледат как другите успяват, просперират. И да, следва още един рожден ден, но първо трябва да се преоблека.
И смятам с това денят просто да приключи. Даже няма търпение да приключи. Добро утро! Имам си гости. Часът е 7 сутринта. Аз се намирам в Хърватия на събитие на Армани. Представяте ли си? Много ми се иска да си запечатам за себе си този момент и после следователно да го споделя с вас. Така че ще дам всичко от себе си да снимам. Пристигнахме вчера, всъщност с нощи доста късно. Лично аз бях много изморена и просто си мечтаех да легна и да заспя. Пропуснах първата вечеря, но пък успях да си почина, така че не съжалявам. Не знам дали другите от групичката са станали, но аз планувам да сляза долу, да си изпия горещата вода, нещо за хапване. Качвам се горе, започвам да се оправям, защото в 9:15 трябва да бъдем всички пред хотела. Банята. Забравих да кажа, че от Армани ни бяха приготвили всички тези подаръци. Спалнята. Малки комплименти от хотела, в който сме отседнали. И още подаръци, разбира се. Картичка. Хавлия на плажна кърпа. Плажна чанта. И слънцезащитена Билдерм. И според мен най-готината част е това. После. Обратно в стаята и трябва да забърза малко темпото. Ако трябва да отида така, както ходя по принцип на басейн или на плаж, означава без грим. Иска ми се нещо леко да сложа на лицето си, нещо, което да не ми утежнява усещането през целия този ден. Боже, чайките съвсем се къпят в басейна ми. Окей. Аз вече закъснявам, така че ви показвам много набързо какво се получи с гримът. Липсва ми гланц. Спирала няма да слагам. Най-вероятно там ще трябва да си сложим на мастер-клас обучението. Ива, искаш ли да кажем нещо за моя влог? Ти дори сега не се чуваш обаче. Ето така ще изглеждаме след 10 години, пиейки кафе в собствените си вили. Ама такива вили. Да, да. По-малки не приемаме. Много ми харесаха. Примерно какви са плочките, колко са големи, кухнята снимах. Виж какви неща забелязваш, аз това не изобщо даже. Иначе много хубаво имахме мастер-клас. Много яки трикчета ни казаха, които не съм сигурна дали бих приложила, защото... Някой. Това за устните, примерно, ми хареса. Примерно, аз много обичам моливи за устни. Не мога да се примиря с това, че Армани нямат моливи за устни. Да. Но ми хареса... Защото не харесват подчертани устни и вежди. Да. Съответно, аз просто трябва да си ходя. Но това, което със сигурност няма да изпробвам, е да си сложа глант за устни на веждите. Аз съм го пробвала, ама не става, защото то не е лепило, смисълта не ти ги държи, просто ти ги сресва. Прибрахме се в хотела и имаме около 2 часа и половина да се оправим за вечеря.
Аз реших в тези 2 часа и половина да включа едно бързо топване в моят мини private басейн. Искам и се за тази вечер да положа малко повече усилия, или иначе казано да се спретна малко повече, защото от доста време не съм имала тази възможност, примерно да облека някоя много хубава, по-официална рокля, да сложа малко по-тежък грим. И затова мисля днес да се възползвам от този повод. Не помня дали съм се включвала от самата вила и дали ви казах точно колко е уникално, красива и спретната, но когато се пъхнат вътре 30 души, може и повече, определено хубостта и спретността изчезват. Става един хаос, бутане, пречкане и хубавият вайб изчезна много бързо. Имахме си свободно време, имахме си обяд. Знаете, че ми е много трудно да съчетавам снимане с телефон, снимане с камера и снимане с влог камера. Затова по-голямата част от нещата със сигурност ще ги видите в Instagram. Между другото, тук не знаят какво е фрапе. Нямат си никаква представа. Или поне в този хотел. Затова ми предложиха фрапучино. Имам много малко време. Буквално 2-3 минути. Това е гримът. Това е роклята. Много е горещо също така. Let's go! Да не ви се сливате. Чу-чу! Много сме кют. Хайде селфи. Искам много набързо да кажа едни кратки последни впечатления за Хърватска, защото за един мини-инфлуенсър цялото това нещо, хора, наистина е голям комплимент въобще да ти отправят такава покана и въобще да сметнат, че ти си окей за това място и се вписваш спрямо всички останали, защото аз бях най-малкият инфлуенсър. Под най-малък визирам, разбира се, не на години, ами на последователи. Независимо дали това някога ще се повтори пак в бъдеще или не, за мен лично си остава един много голям спомен, но просто няма как да пропусна и да кажа, че съм изключително впечатлена от стила на хърватките. Това са просто толкова класни жени, буквално са като от списание, супер семпли, изчистени, в същото време доста откоряващи се от всичко. Преди да заминем, ни изпратиха бриф, в който беше включен стилът на дните, в които ще сме там. Цветовете бяха пясъчни, лен, бяло, бежево, нюд, тъмно кафяво, без черно. Стига толкова за събитието.